Гора. Имаме само фастът за Какво би казал? Мазна. Сега ми се копеле. Ето. Тук е ми родия. Никола е пенчера. Мануезата е тук. Има една мануеза тук. Много студено е майка ми. А само ако искате да знаете, това го правим на минус 10 градуса температура. Стане Владиславо, адреналин, ръж. Да, наистина много студено днес. Остана ни много малко. Да, Много малко храна ни остана. Имаме само Михалко вукът за пене. да. И солети. Имаме, Имахме едно дерби спринта, ма го изпихме. имаме спринт. Имахме спринта, ма го изпихме. Имаме аспирин за пене. Имаме и ядки на Николай И си кой Пенчера. защо го държи в ръка, не знам. Що ги ядеш, бе? За пост трябва да имаме. Значи, ето е гората. Наистина ще бъде доста трудно изпитание, понеже са много ниски температури. Ние сме на целта ни е да фанем наблизото. Да изем по един заек. И един чакал да убием. Да. Ако сварим наблизото, ще е точно. Ако наблизото ни затвори, ще е много добре. Бах ти крачката. Осмех, сега си ябе, нямаме храна. Това го изрежим. Това ще го изриш, нали? Да, тук има някакъв магазин. Много готово. Значи тук живее една доста известна TikTok личност на име Максим Стойчев. Едно момче с дълга прическа. Максиме! Да, ето се вижда нещо много. Тук ли живи Максим Стойчев? Не знам къде живее. Много го уважавам момчето. Максим, къде си? Опа, лети Тойота. Вим. Да. Мафиотска кола няма сега. Тук има някаква цеклака. Максим Стойчев живее тук. Да. Май. После що Защото ще ми е покал, ето с Мерцедес, ама не знам. Не живее тук. Максиме, бате, спасавай на. Максиме, брате! Дай крипчка за Тапто булека, давай! Тапто булека, да бе, канчи няма. Соке резе, Николай! Бе, канчи проблем. Аз му каре! Ади ми поздели, бе. Ни ме поздели, бе! Има сте... Бе, не познали, бе. Има сте... Ти гледай, ти зато момчета. Да. Момчета, това трябва да бъде изрязано. На памна ти. Изрежете го. Ти трябва да го изрежи. Едитъра и това го изрежи. Монка, изрежи го. Монка, това го изрежи. Кой ще го изрежи? Монка, изрежи го. Монка, това ще го изрежи. Монка, това го изрежи. 330 Монка, Хикс това го драйв. изрежи. Монка, Монка, изрежи го това. О, пешото на Макс посочи. Монка, изрежи, брат. Монка, това ще го изрежи. Монка, това ще го изрежи. Ето, знаеш къде е хубаво? Моля, познаеш. В гората. На лов. Монка, това също го изрежи, Офроуд. защото ще като човек... Да, Монка, това го изрежи, братле. Монка, то казвам го изрежи, защото няма стане. Да, изрежи го, братле, наистина няма смисъл. Мой там на стрима, да. Сега въпросът е как ще пресечем пътя, понеже... Понеже трябва да сме много бързи, брат. Да. Никой трябва да не напред, защото има усет към наблизо. Да, Той е с понеже... нов кит. Да, той има много хубаво обоняние. Той може да... Съм учета, не знам докъде стигна. Може да намира и трюфели. Къде излахме на магистралата, бе? Ще набуснаме. Не трябва да пресечем Момик. Монка, това го изрежи. Монка, Тук пази той. Тук пази аз. Това е много опасно. Тук пази Ники. Тук пази Николай. Монка, ето го Ники. Ето, Яде, помян. Тега яди, бе. Не мога да се затворя той за трига. Яди, бе. Тега яди, бе. Посвети, бе. Храни майка. Петре, няма влем в грата, много ме страх. Пани Майо? Я, пани Майо. Ето го нашото път. А не толкова страшно. Мале, ти нормален. Кой в гората няма видим нищо, бе. Адреналин, ръж. Поне няма ли лапи в гората, бе? Има. Има то, кура ми. Птицки Wi-Fi. Има вълки, бе. Няма аре, няма Има проблем, котки. братлета, имаме финер с спрейчета мрежа. Къде ви я фенер, бе? Ето го. Друг път, я светния да видим дали има някаква разлика. Аз съм най-че после. Да, има малка разлика. Братлета. Смесим 4 финера. 1000 IQ, брат. Не знам, Давай, смесвам се. не знам ми замръзна ръката. Братлета, тук аз малко прецитим. То трябва вече, бе. Не е още. Да, тук е. Къде сме? Къде ще видим? Има някаква подарение. Виж там е някакво куче, бе. Не, ще трябва да Ако нещо стане на този клип, Монка, изрежи го мълята. Монка, брат, ако не убият, моля те, изрежи го. Монка, пресичаме, братле.
Това мантинела как ще пресечеш, Намерение. простак. Ой. Бака. Намерение 4 момчета и един телефон с един запис. Това е последната. Това ще е последните моменти. Да, момчета, ние сме. Така да сме ние. Къде бе? Да, къде сме, бе? Не бе, светнете фенерите, а поне да навиждат колите, бе. Давай, сега сме ни. Давай. Никола Пенчера беше гласен. Аре, пускай си фенерите, бе, мърче. Пуснате. Този път тук свършва, Петре. Никой не се е пусал фенера, но... Пуснате, бе, ето. А, добре. Монка, това Айде, братек, да той е пътя. Абе, какъв е Няма този се камъня? притесняваме. Доста е насиращо, момчета. на къде сме? Наравно на ясно. Монка, той е много... Петре, на кой път сме сега, бе? Тук е много кално, На кой? Ние сме по пътя, бе, течко. Да. Пътя е до нас. Да. През целия път, да. Така ли, бе? Да, бе. О, той е много добро. Коли, бе? Там. Демек се да ходим по пътя, те ли искаш да ми кажеш? Нещо такова, Монка. Няма как да. Монка, те спусти ги, да, защото... Ой. Петър, гледаш GPS-а, бе. Какъв? DPS ли? DPS ли? Аз нямам такова нещо, братле. Има куча. DPF. Пуста! Да, не ли на отца да вървиш? Абе, няма място, бе. Гледаш GPS-а, е бълък. Не, братле, какво искаш? Да, трябва. Ето, виждате ли? Дън гора, на майка си е природата. Не сме ли нагоре? Не, май, не само Петър, али кажи, бе. Братле, гледай. Какво гледай, бе? Къде Какво сме? е това, бе, Петър? Кой Къде варят? минаваме, бе? Ти гледаш пътя ли той? Пътя са на колите или нашия път? Всяко не се някой мечка, не знам какво става, Петър момчета. гледа пътя на колите или Значи нашия тук път? става доста опасно, понеже влизаме вече. Да, само деца отдалечаваме от пътя, да не виждаш, не се вижда пътя. Не, бе, ние се Ма буквално... Петър гледа оранжевия път, който е пътя на колите и по него ходим. Какви си, бе? Кой тъп, бе? Я, тъй докъде ще стигнем? С това стратегия да ходя, че бе? Ето камен 6. Завой. Ще направя няколко завоя, ще стигнем. Няма проблем. Чай, колко ще почнахме да ходим? Не знам. 7:42. Да кажем, от колко време правим? От 6 минути. Да кажем, че от 3 минути сме тук. Ние вървим бързо. Какви 3 минути 2, бе? Не е толкова насиращо. Не, Трябва да може. свалим на блюзото все пак. Не е много насиращо, Трябва да само свалим на малко. блюзо. Само ако ми изкочи някой, ще му кажа... Да, моля те, Маняк, ще и бабската, ме. Това са къде свечи в гърба ми, бе? Да гледам къде ходи. Виж какъв е момент, е. Някой да върви отпреди да свети, бе. Не, върви. Вървя, ето. Да, доста е насиращо в гората, сега няма да се Майте лъжа. му лайна. Какво лайно имаше? Мазничко лайно. Какво беше ти край? Абе, копеле! Това как не е падало от гората, не знам. Ай, копеле. Ма, Ренско. Това беше Мале, настъпало, да не беше стана насиращо. Вече става лошо. Какво ти, бе? Ти дърво ли, бе? Дървото е паднал. Айде. First extreme abandon. Мунка, моля ти там ми се. Мука, брат, изрежи го. Мунка, това е файканина. Да. Трябва да се внимава тук, момчето. Паса внимава! Петре, на къде сме? Само напред ли сме? Ще стане! Снуха! Да не погледнем назад, колко е насръща. Снуха! Чай. Охо, нищо не се вижда. Един кой изглежда. Монка, той го изрежи, че бана с Монка. Монка, брат, това го изрежи. Да знаете, има Слендърмен в гората. Куче, наистина. Има Слендърмен. Това не е за руската медиа. Тихо, Това не е за чувате? Зеленски. Чувате ли го? Тихо, бе! Май, се чува Слендърмен. Чуй го, това е. Не знам, ама беше много насръща. Какво ти куце, бе, брат? Виж колко дълго. Монка, кой ти животна, брат? Брат, изрежи Ако го. намериш Какъв е то стара лиша, братле? Жикака. Монката ще напише на екрана всяка кой е това животно. Къде? Максиме! Къде е жиката? Живко Спасов. Али! Мемет! Аймиян! Сани! Папа! Аймиян! Присъща в кабинета загуби да вика. Филип, не! Аймиян! Не се появи. Май, тук вече наистина става доста насръща. Ето го пътя, бе, братига. Да. Какво ли си пътя, ще ми кажеш, че? Ти откъде искаш да вървим, бе? Аз мера по някакво време ще отдалечим. Ето, няма да се притесняват Май, само. направо ще повърна от този спринт. Храната ни ще ми стигне. Чайно. Аз съм годен, а този телефон трябва да го снимам. Аз я отваря в къщата. Нямаме. Това трябва да отваря, ама... Аз не отваря, ще вземам това и А, не е насиращо, е. Само ако изкочи някой... Само хляб ми падне толкова. Има някакъв пред нас, не се ебам. Там свети, бе. Да. Не, без канс. Кой ни свети, бе? То съм вижда града, бе. Майко, си бил много мене, мой тунче. Не обърца, бе. Даниле! Адреналин, майца! Супер банда открил!
Това е специално за Бандан Крю. Да, Той е да търкал Гърция. Уса, брат, не гледай този клип, моля се. Уса, този клип не го гледай. Вие върте двама там, вие сте на редица. Ай, момници, двама там, двама тук. Ами да. Ми да, минете! Ще опаса като Минете, да не Аре, там. там да ви се измити китичките, бе. Хайде, че паса полудядеч. Аз се отварям следите, че там горе. Не бе, да не свети. Мали, ако бях с хвоя фенер. Майко! Ако е пета... Братле, много яко. Да, един... Той на там е много яко, Не, направо. на там е по-добре. Назад е много насиращо, между другото. Нали, момчета? Момчета няма проблем. Ние сме с... Ние сме бандата. Банда... П, Д, Н. Да. МПДН. МПДН, най-великата банда на Варшава, цяла Варна и на цяла... Вече Варна. Вече е напът. няма проблем. Да. Ние нямаме проблем, мангалите имат проблем с нас. Мангали са за Значи днес искам да кажа, че има много лоша новина, защото има... Чай, купи се, чай да го измисля. Има апокалипсис на цигани във Варсово. това ти пак там, кажете ми. Чужди ли го Ай. това е? Да, има апокалипсис на цигани. Нападнали за хора. О, паса, я светне хубаво. Тук коста с пътя е. Ого, виж каква дупка има. Дали сме? Тук сме братлета. Сигурен си? Я, на къде сме? Чай да снимаме. Ето братлета. Сега на къде сме? Ще се зовеме и тука. Ето тук. Вижте, нещо да направим така и така. Къде? Виж, тук така ще продължим. Защо? Да вземем този път, Не може ли просто е така? може и те, ама добре. Да, бе, те. Добре. Защото, Ай, Дали сме? защото ако влезем много в гората, ще е много насиращо. Ето, цветещи тенки. Бухте ли само Да, копане? цветят. Виж как Само цветят така, направо. само така. Виж, моите цветят малко. Браво. На Данил не цветят. Малко са мокричките. Братле, я го учи този един път. Не, вижда, много са мокри. Виж отпреди какво става. Вече наистина влизаме навътре в Братле, гората. вари малко по-бързо. Те не мога накъми се. Сега наистина има голям апокалипсис на цигани. Вече поне знаем пътя, бе, брат. На цигани, роми, купанари. Роми, келемета. Да, дебелата веселка. Ребето. Чоребета! И да. Ой, това. Ой, бака! Ой. Да е там някакъв дет спини се ебан. Давай. Наистина, бе. Мунка, изрежи го. Монка, това е става пътечка, братле. Аз ме чудай, бе. Живота ме влече. От скъпото еме! Тук града ли е, бе? Къде бе? А, да. Къде сме бе? Къде сега? Напри, братле. Каква е тази ограда Не бе? ми кажа, че влязохме в гробищата. Монка издръжи го това. Монка. Мунка, брат, не трябва да нарушаваме на хората покоя. Чуре бе. Шимбабката, ама не на чекалите. Сели сме на Михил Вилус, на някакъв такъв път. Тук даже няма. А, много ли сме нагоре бе? Чакай, братле. То няма път бе. Ето го пътя, бе. А, да, аре, да. Ама не трябва надолу да продължим, не. Ай, тук ще е. Мумик. Янака. Никой не е стъпал 10 години, бе. Тук сме, да. Ако не е стъпал, виж тук някой е карал. Виж, то там е ограда. Да, надолу. Ето чит рожден ден, на тук сме. Я сега пътя на къде? Бачка от чистата, бе. Майко! Мале, лапай само направо бувките. Виж, още някой друг е вървял, бе. Къде е? Ей, тук. Да. Вари по тревата просто, бе. Да, тук е по-удобно. Тук е много и чил, бе. Да, между тук наистина е доста чил. О, виж кой е яко, бе. Бих се отворил ядките за... Ой, сега направя една снимка, бе. Това снимка е. Ама, tu трябва да се вижда по-хубаво града. О! Хиробрайн! Значи, момчета, клипът ще бъде спрян за малко. Момчета GPS-а го спирам, няма. Не работи. Аз пъти съм. А нищо, мърда камци. Да, бе, чува се. А. Да, маркант. Как ще го изпуснем Да, ти на вие камера, педал. бе? Да, Тук. наистина. Така ще го изпуснем. Брат, ще си баб. Как няма пуснеш? Я някой да извика да избяга. Имам го на стереото. Няма никой. Това са бите ти, бе. Змия имам там. О, тук е по-добре за снимка, Имам го обаче. на стерео.
Не, тук е по-добре за сега. Еднакво. Май, чай, цикам, че изкочи нещо. Мислих, че видял някаква мечка. Не, защото е така на бреги, пак и... Тук е доста чудно наистина, момчета. Да, аз мислех, че е страшно, то даже не е. Май да вървим. Ако вървим по дървето, ще е по-страшно. Не си нещо такова. Аз сме в боровете, при боровете е страшно. Защо? Защото е пълно с дървета и да. Тук е много чул, между другото. Ще да вървим пак. Аз спомням, аз ще оправя пътя. Сега къде сме? Къде трябва да сме? Охо, няма доста. Дай малко да забързам. Стигне до мен, че... Има доста. 200 метра. Няма пак. Не са 200. Половин километър, нещо такова. Ма някой да свети, бе. Да, светия. Някой да върви напред. Защото телефона ми нещо не може да снима хубаво. Ей, ти ако са не последните моменти... Наистина ще е доста сад. 24 искам да така. Това искам да е в минус 24. Сега надолу ли сме или нагоре? Надолу сме на пътя, тук сме. Добре. Виж го е. Да, Баш, яке. бах ти опасни. Стабиларки. Крипи. Много е крипи. А? Много е крипи. Искаш ли? Но отзаде вече е по-нестрашно. Преди беше по-страшно. Да, не е страшно. Там при нас борове беше много страшно. Сега така е. Чекейка. Тук няма кой да има, бе. Тук някой праси си е копал дук. Тук е нещо като хълма, бе. Да, ама по-хубаво. Аха, бах ти кошара. На хълма ли си сега? Да. Кой става тук, бе? Слушай! Върви с 5 км в час. 5 км в час върви. Е, добре, бе. Нормално. Майка ме вас късах си. Това колко е трудно да бъдеш? Мунка, това го Ай, излежи. вървим с 6 км в час. С колко вървим? Това вървим с 4 много се забавихме. Ако не, колко трябва да вървиш? Колко върви нормалният път? Да не, ако вървим както вървим нормално... Да, ако вървим както вървим нормално, то ние ще вървим с 1 километър. Ние по някакъв път много бавно вървим. Вървим с 6 пуши, аре, дай се Човек забързаме. му е казал, че с 5 км в час върви нормалният път. Не, защото там... Ти върви с 3, бе. Е бил даскал, нали, като е бил там, като е учил Алана, като е бил даскал с автобуса и там с влака, е вървял 5 км до къщи, точно там до село и го е вървял за дita. Всеки път. То сега вървим точно с 5. Ти мисля, че знаеш, не е вървял много бързо и много бавно. Не знам, всеки път вървял. Само те се позволят, а ти се после вървял. Ако къде е бил? До съседното село и после... Кое село, бе? Да, браха на това. О, ти си! Канал. То ние вече къде сме? На 3, бе. Чай не е да видя в момента къде са. Да, близко трябва да стопне. Трябва да ходим на близко. Да, че то както е 24 часа. Що- Че на- Че наблизо как е... Дене, че наблизо как е 24/7, не знам дали ще го сварим. Тук смазно е. Наистина някакво много е хлъзгаво. Моля бе, трябва да се бяхте напушили. Так не падай, май. Ще да бяхте интересното. Сега нагоре, напред ли сме? Или трябва да слизаме? Нагоре. Това мръзнах да бях, бе. Май, ти не знаеш, сега дете снимам направо ми замръзва ръката. Тук е корал, бе. Мишеля латка, тук е корал. Ей, той тук е корал. Аз ти нали вървиш, кажи, че е корал. Мале, тук с кола, между другото е добре пътя. Не бе, за кола си е перфектен. Къде? Не. Не, летището е по-напред. О, само някой не падне в дерето. Няма падне в дерето, късмет. Късмет Чарли. Късмет Чарли. Късмет Джито. Чарли. Я къде сме, Петре? Чарли. Колко е? Ай, тук влиза. О, хубаво, то не сме близо.
Ние сме пред Менчето си едно. Ти знаеш къде ще излезем на салоните, май? Ние къде трябва от някъде О, тук става мекичко. Тук стана. Тук стана много меко. Слайми. Начко, хлъзгаво. Знаем, че. На селито слайма. Монка, това го изрежи, че направо. Аре, Монка, върви натре. Not slime car. Пак се малко само. Хари. Хари. Хали. Къде си, бе? Хали. Аре, брат, стресна ме. Хали, къде си, бе, братле? Тук има някаква къща. Абе, бесен, стресна ме, брат. Бесен, брат, пак ли се напушил, мъче? Губачка не е тук, после, бесен. Бесен, що си така влияе? Бесен обърка с трета бъл, момче. Бесен, ти не трета бъл, ми трето районо. Трето районно. Бесен, нито встречава район, бе. Ти не трета бъл. О, артим на момчето шмата се избием обувките. Да, бе! Чулюко вика, да хунда ми чичи шмата. Нормален ли си? Ще ти Пуче. на пазара. Гледа на пазара пак. На пазара е много добро водата. Тя на ми чичи, че е брала. Аз ще трябва тишко. Да, не, много се ве. Не съм мокър. Така не става, То даже не е на сироще. Умия. Виж там на къща, молаца. Яри. Седехме ли? Я къде сме? Ето там е пътя почти. Нищо много бързо е. Да, направо тук само и път няма на близо. Много ще е странно. Петър, викар сме до пътя. Много ще е странно как ще се отзвем просто в Менчето. Аз не мога да си го представя как толкова бързо стигаме. Много е бързо, За наистина. 20 минути. Не е възможно ти, бе. Толкова е. И как така се автобуса толкова? Не, ако се стане нещо. Охо, Да не, то до... там има някаква мазна къща. Така е 2 км, 105 км в час. И за 30 минути малко. В Пасумирия пак своите схеми направо ми писам. Математическата гимназия, трябва да ги сам детството. Написали, Виж там е къща, там е къща. написали си Виж, домашни. виж цивилизацията, виж. Вече наистина пристигнахме. Хора, мисля, че това е за този клип. Скоро вече излязохме от Аксако, май Тук вече сме излезли от Аксаково. Скоро вече май сме в реката. Какво да кажем за края на клипа? Не, още не е край на клипа, няма как. 10 пъти отидем до Добрич, по гора. Да, следващия път Да знаете, сме измислили да отидем до Добрич по Черно. за Коледа имаме специален клип. Въглен, бой. Пеша до Бургас. До голям град, нямаше да го казвам, но той го каза. Да. До Бургас, за Коледа специално На- пеша на- до Бургас. На 20 000 лайка ще отидем до София по черен път. Арни, На. И това е от нас, хора. Не, последно. На 10 000 абоната отиваме до Румъния пеша. На 10 Значи, ако ударим 100 000 абоната, ще отидем до Германия и ще се върнем пеша. Това е ета истина. му е.